Трябва ли да спасим детето си от екраните? Има ли как подрастващите да бъдат изолирани от дигиталния свят? Кои са големите вреди, които нанасяме на децата си, ако ги оставим да израснат пред телевизора, телефона и таблета? В днешното предаване ще потърсим баланса по темата, особено важен за младите родители, които търсят начини да заменят екранното време с други развлечения в високотехнологичния свят, в който живеем. Но дали е възможно това? При условие, че все повече модерни професии изискват да бъдем експерти с устройствата, как да не повлияем неправилно на собствените си деца? Дискусия за здраве започва. Този разговор е актуален, няма да започне днес, няма и да приключи днес. Той е болезнен, важен, затова съм поканила трима експерти, всеки в своята област. Представям ви доцент доктор Виолета Чернодринска, офталмолог, лекар с изключително богата биография, свързана с детските очни болести, както и тези при новородените. Здравейте и добре дошли при нас. Благодаря за поканата. Поканила съм и една майка и наш колега от телевизията, Йоана Паспаланова. Здравей. Здравей, Нете. Позволявам си да си говорим на ти, защото сме колежки вече от няколко години, но в момента си по майчинство с малко бебенце. Ще уточним това след малко. Да. При мен е и господин Ден Владимиров. Той има над 15 годишен опит в индивидуалното и семейно консултиране, детски училищен психолог. Здравейте и добре дошли. Добре заварили. Благодаря ви, че сте при нас и на тримата. И ще започна с въпрос и към тримата, който иска да започне първи. Наблюденията ви като родители и в професионална посока, често ли родителите около вас, пък и вие самите, изпадат в крайности, когато става дума за стоене пред телевизора, пред компютъра или пред телефона? Аз съм родител, но моите деца вече са пораснали, така че нищо не мога да кажа за сегашните деца от гледна точка на майка. Като бяха малки, те нямаше толкова такава дигитализация, но мога да говоря от гледната точка на специалист, който се занимава с детски очни болести. И също така мога и да цитирам доктор Спок, че родителите също са хора. И повечето от младите родители така дават устройства на децата, за да ги успокоят, за да хапват, за да се возят в кола, без непрекъснато да питат кога ще стигнем. С една дума, родителите, това е моето впечатление, дават на децата си тези дигитални устройства малко да починат за така минути от напрегнатия живот на родителите, най-вече на майките. Понеже казвате, че вашите деца вече са големи, вие тези минути как си ги взимахте, когато децата ви бяха малки? Имате ли спомен? Не, те вече са доста голями. Имаше на времето Nintendo. То беше супер непопулярно и не издържаше толкова дълго време да си играят с тях. Но може би това беше един от начините ние да, така, да поотдъхнем като родители. Може би, но тогава не знаехме, че да не е. Да попитаме тогава младата майка. Ти имаш дете на 4 години. На 4 години и 6 месеца и 6 месечно бебе. Точно така, да. Няма как. Според мен балансът, за който говорим, всъщност е най-търсеното нещо. В моето обкръжение лично повечето родители точно не го търсят. Трябва да бъдем реалисти, не можем съвсем да махнем устройствата, можем обаче да контролираме колко време и какво по-важното. Защото ако просто оставим детето пред екрана да гледа каквото интернет му пусне, рискуваме то да види нещо, което не е за него, след това да не може да спи, да има някакви страхове и така нататък, докато ако му пуснем нещо, което ние сме одобрили, то най-вероятно просто ще си прекара едни хубави 15, 20, 30 минути пред екрана. Господин Владимиров, свързано ли е по някакъв начин гледането в детска възраст? Защото ние казваме, трябва да има баланс, не може да лишим децата си съвсем от устройства, но до една определена възраст можем ли да ги лишим? В крехка възраст, 2-3 години, например, и трябва ли това да е така? Задължително. Не само 2-3 години, може би пред училищната възраст въобще не трябва да пипат устройства. Имам предвид с тъчскрин и смарт устройства. Телевизия могат да гледат избрани канали, защото
доцента ще каже, по съвсем различен начин се формира окото. Нещо повече, взимам повод от казаното от лекаря. Ние често пъти даваме на детето да се успокоява през това. Знаете ли, децата намират нещото, с което се успокояват като свързващо. Те искат да носят мечето в детската градина или да отидат при баба и дядо с любимото одеялце. И ние точно това правим. Даваме им устройството като начин да се успокоят. Те така стават зависими. Второто грешка, която правят родителите, когато са на детско събитие, детски рожден ден, когато детето трябва да развие социална интелигентност, се научи да се свързва, пак им дават, за да ги накарат да са индивидуалисти, уединено да играят. Играят всички. И третото, което е, отново взимам повод, че имаме експерт по очни болести, когато пътуват, дават на детето да гледа, а толкова иска да стабилизира и после детето се оплаква от болки в главата или от проблеми с концентрацията. Всичките тези грешки, които ги правим, трябва да започнем, както е захранването на бебето, така да захранваме с устройството. Не повече при 6-7 годище, не повече от 30 минути на ден, не на куп, разбира се, особено не преди да заспи. Тази синята подсветка стимулира много нервната система. И знаете ли, в разбиранията за детското развитие ние говорим за нагледно-образно развитие до начално училищна възраст, след това за развитие на абстрактно мислене. Детето може да развива въображение, фантазия. Понеже ние му даваме само нагледно-образно, детето си остава в това и то после, казвам, имаме проблеми с четене, с разбиране. Ами той иска да го види, да го пипне, да го зумне с пръстчета. Много важно е родителите, когато правят регистрация на детето, да дадат реалната възраст. Така самото устройство, независимо на коя компания е смарт устройството, то ще филтрира съдържанието, то ще подбира кое е рисково за него. Нещо, което родителите често пъти допускат като грешка. Те просто правят мейл и му дават, че е на 18 години и след това трябва да дадат родителски контрол, за да цензурират съдържанието, което може да бъде опасно, да влияе върху детските страхове или да го насочи към проблемно поведение, към зависимо поведение. Вие казвате на важно уточнение. Говорим за устройства като таблети, компютри, телефони. Направихме оговорката, че не говорим за телевизор. Казахте, защото окото се формира по различен начин. От психологическа гледна точка не говорим ли за телевизия? Тоест, в тези устройства, за които говорим до предучилищна възраст, възможно ли да се изключи телевизията напълно до предучилищна възраст? Вицена е казал, че няма лекарство и отрова, има доза. Грешката, която се прави е, че ние даваме било телевизия, било устройство, свързано с друг процес. И после говорим, че децата ни имат проблеми с концентрацията или даже една характеристика мултитаскинг, извинявам се за чуждицата, правим по някакво неща едновременно. Детето се храни и гледа телевизия. Детето се храни и е закрепило устройството. Детето е на гърнето и му дали. Нали, често пъти това съветвам родителите, когато детето се формира. То трябва да знае за какво точно е. Застава да гледа телевизия, гледа телевизия. Става да реди пъзъл, реди пъзъл. Вие нали знаете, както и доцент Чернодрински каза обаче, че точно това е причината. Понякога, ако детето не може да издържи в колата, трябва да се стигне за 30 минути от една точка до друга точка, единственият начин на родителите да му пуснат нещо на телефона, тогава какво се прави? Дайте му стикери. Ще налепи цялата кола, ще се забавлява и ще стигнете успешно. Мисълта ми е, има алтернатива. В никакъв случай не говорим за мързеливи родители, които не искат да си гледат децата, но има ли винаги алтернатива? Как да заменим устройство? Има алтернатива, просто давате всякак... Аз се зареждам с всякакви неща. Стикерите за мен в нашето семейство действат безотказно. Цялата кола е налепена, стъкла, всичко, даже и самолети. След това си ги махаме стикерите, разбира се, но или играем на някаква игра виж еди кое си. Посочи ми нещо червено, посочи ми нещо и гледаме в далечината, не просто пред себе си в колата, защото аз лично имам така наречената пътна болест. Като гледам нещо, винаги ми става лошо, затова и аз съм шофьора в повечето случаи, но при децата същото го правим. Вместо да използваме момента да гледат надалече, ето и тя ще потвърди това, че този момент е много удобен,
да гледаме, да се взираме много, в... Много, да. И това е част от превенцията на късогледството.